Ако си собственик на маркетинг агенция и не можеш да си намираш клиенти или се опитваш да си намериш първия клиент, но неуспешно, това е защото нямаш автоматична система за намиране на клиенти, като в това видео ще ти покажа как всъщност аз създадох такава автоматична система, която ме генерира над 300 000 лева през последната една година печалба и ще ти покажа как и ти можеш да го направиш напълно безплатно в това видео стъпка по стъпка и няма никакви уловки, тъй като съм напълно честен и откровен човек. Просто ще ти дам изключително много стойност, която можеш да вземеш и да почнеш да правиш доста повече пари, отколкото правиш в момента. Всъщност тази система ще ти помогне да стигнеш до 10 000 лева на месец постоянно печалба, защото е супер ефективна, автоматична и не зависи от теб, нито от някакви алгоритми и ще ти покажа систематично как да я създадеш и как да намериш първия си клиент с тази система или да започнеш да имаш постоянен поток от клиенти. Ако се чуеш кой съм аз, казвам се Александър Чилингиров, накратко ме викат Чили, на 20 години съм, както виждаш, живея в Дубай. Малко повече за мен имам фънел агенция, маркетинг агенция, която генерира около 40 000 на месец печалба. Купих мечтаната си кола на 19 години, всъщност две от тях, но както и да е. Ако не си запознат с мен, може да ме видиш в инстаграма долу в билото, но без да лаладжийствам повече, помогнал съм на над 300 човека да стартират техния онлайн бизнес и аз лично имам огромен екип, който работи с купища клиенти, бизнес клиенти, изграждаме системи за продажби, така че смятам, че съм един от най-добрите и най-квалифицираните хора в България, който може да говори по темите за продажбените фунии, като в това видео сега ще ти покажа как всъщност да изградиш една такава система, какво представлява и защо твой бизнес ще фалира, ако нямаш такава система, или защо всъщност не можеш да си намериш първия клиент. Това няма нищо общо с студени обаждания, няма да ти се налага да се обаждаш на по 20-30 човека всеки ден, да тъпсуват по телефона, да се чудиш как да си намериш клиент, да се молиш, да се чудиш дали ще ти върнат обаждане. Абсурд, няма такива неща. И сега ще ти обясня всъщност как работи. Системата, за която става въпрос, се нарича SC Funnel. Може да не се е чувал никога, но това е една от най-ефективните системи за намиране на клиенти. Сега най-вероятно ти използваш cold calling или отиваш просто на място до бизнесите, с които искаш да работиш и говориш с тях, като получаваш най-вероятно 99% откази от твоите опити за cold call-ване, което всъщност е нормално, но точно заради това е неефективно. И по този начин аз намерих тази система, защото аз също съм cold call супер много, просто в един момент се изнервих, защото първо клиентите са бедни, имат по-малко от 1500 лева да ти дадат, което са никакви пари за услугата, която ние предлагаме. Също така са много лоши хора, като постоянно тъпсуват и най-вероятно ако си cold call го знаеш, никой не обича да му се продава и когато започнеш да звъниш на някой да му предлагаш твоите услуги, той ще напсува, защото ти се опитваш да му продадеш или просто ще се изнерви. Най-вероятно и ти мразиш да ти се продава. Но знаеш ли какво прави системата SC Funnel? Все едно ние създаваме една градинка с цветя. И все едно нашия клиент е една хубава пеперуда, която иска да кацне на това цвете. Ние вместо да създадем една хубава градинка с SC фънела, тръгваме да колколваме, а именно да гоним тази пеперуда. Естествено, че тя ще бяга, защото тя знае, че иска да я хванем. Нали? По същия начин са и хората. Ако искаш да му продадеш нещо, той ще избяга от теб, защото сега не се опитваш да го хванеш в капана. По-умното нещо е да създадеш такава градинка, в която да привличаш клиентите и когато клиента кацне на това цветенце, защото му е харесало, ти го премамваш и той ти каца на ръката и бум, той сам е дошъл при теб. По този начин работи системата. И сега ще се каже, това звучи прекалено добре да е истина. Да, защото ти нямаш информацията, която ти трябва, за да направиш логическата връзка за това как всъщност работи. Сега ще ти обясня как можеш да направиш тази
в уния система, за да можеш да стигнеш до първите си 10 000 лева на месец още в първите 30 дни и да разбереш всъщност защо работи. И сега ще ти обясня. Така, трябва ви поток на клиенти. Този поток, както знаете всички, идва органично или с платена реклама, Facebook реклами и така нататък. И си мислите, това е системата, че ли кошилала действаш повече, платената реклама. Не, това е 5% от системата. И сега ще ви обясня защо това са 5% от системата. Защото това нещо само събира внимание. На нас не трябва система, която да продаде и да обработи клиентите. И сега ще ви обясня и ще ви дам пример. Като съберем вниманието на правилната аудитория с платената реклама или органичната реклама, ние реално в тези реклами им обещаваме стойност или обучение или информация, която те нямат. Като ги вкараме в първата стъпка, или това е landing page, това е една страница, която има една цел. Която цел е те да минат на следващата стъпка и да издадат имейлите. Тук им даваме едно голямо обещание. Защото ние трябва да ги закачим с нещо. Като им дадем това голямо обещание, например, в видеята, които качваме, за да им съберем вниманието, им казваме нещо от сорта на: искате ли да разберете система, която да увеличи броя на клиентите ви, както правя аз в момента с вас, просто аз не прилагам тази система върху вас, а ви обяснявам как работи, общо взето. Така, и човека, примерно, с какъвто и да е бизнес, примерно с клиника или с автоморга, каквото да е, нали, всякакъв вид бизнес работи. Най-вече консултантски бизнеси и така нататък, но както и да е. Създаваме Big Promise, голямо обещание. Той иска повече клиенти, тази система ще му даде повече клиенти. Отдолу създаваме една снимка или именно тъмнела на видеото, което ще бъде в следващата страница, именно VSL страницата. И един бутон, който е, нали, регистрирай се, вземи видеото безплатно. Когато натиснеш или тук, ти се отваря един поп-оп. То поп-оп просто изкача на страницата и ти иска име и имейл. Като когато си дадат името и имейла, директно ги препращаме към AI секвенса с имейли, които имейли още повече ги обработват и в случай, че не са минали през целия процес, тези имейли ги завръщат към стъпката, на която те трябва да бъдат. Като следващата страница е VSL страница. Това отново е landing page, като в този landing page имаме само VSL, който VSL, ако се чудите какво е, това е Video Sales Letter, в което видео ние им даваме стойност, даваме им системата и им показваме как може да им помогнем, така че той да ги накара да искат да западат час за разговор с нас, което като отдолу имаме таймер, който таймер те не виждат. И когато той изтече, излиза календар, в който те могат да запазят час за разговор с нас. И в този Sales Call използваме Spin Selling модела, който Spin Selling модел е научно доказан най-добрият начин да продаваш, като може да прочетете книгата Spin Selling. Силно го препоръчвам и затваряме около 30% от хората, които дойдат на Sales Call, като това е информация от менторската програма. Средният процент на conversion е 30%. От всеки 3 разговора затварят по един клиент моите ученици, като средната стойност на един клиент е около 3000 лева и средната продължителност на работа е 12 месеца, което означава това е 36 000 лева на година на клиент. Като сега ще ви обясня как всъщност работи, ще ви дам пример, защото може в момента не може да си го представите. Представете си, че вие сте бизнес собственик и ви виждате реклама. Така, ще ти покажа тайната система, която държи твоя e-commerce бизнес далеч от това да има много клиенти. Като ти имаш нужда от клиенти за твой e-commerce бизнес, натискаш на тази реклама, като се озоваваш на тази лендинг страница, на която лендинг страница с големи букви пише тайната система, напълно безплатно ще ти покажа как да я приложиш, за да може да получиш
над 100 000 повече клиента за твоя e-commerce бизнес, примерно. Естествено, трябва да казваме неща, които наистина са верни. Като това не е видео и това не е видео, знаете, цъкат тук, дават си им имейла, имената, влизат в имейл маркетинг секвенса, където ги обработваме, след това ги препращаме към VSL страницата, където като гледат видеото, той ги е обработил, за да се запазят час за разговор с нас, където в този разговор вече използваме Spin Selling модела, за който най-вероятно ще направя друго видео, в, в което ще обясня как работи. И реално затваряме 30% от хората. Ето как работят и числата. Примерно влизат тук 100 човека в рекламата. И в първата страница конвъртват 50, дават си имейлите. Тук влизат 50 човека и от тях 5% си запазват час за разговор, или 2,5 човека, около 3 да кажем. От тези 3 човека затваряме един за 3000 лева на месец. За да вкараме 100 човека в тази фуния, не е чак толкова трудно. Но повечето от вас си мислите, че реално е невъзможно да направите тази система и само с реклама стават нещата. И ето на тази рисунка ще ви обясня защо всъщност не става. Това само с реклама да намирате клиенти е все едно, нали знаете как се намира злато по реките? Има вода, има пясък, има злато. И има специални съдове, в които филтрираш пясъка и водата, за да остане само златото. Това, което се опитвате да направите само с платената реклама или с органичната реклама, е да вземете една шепа с злато, с вода, с пясък и да почнете да търсите с пръстите златото. Това, което правим ние, е създаваме специална филтрираща система, която филтрира автоматично златото от пясъка и водата. Както виждате, вниманието е само първата стъпка, за да вкара пясъка, водата и златото в системата. След това, за да обработим клиентите, им даваме стойност, като в тази стъпка им даваме стойност и им печелим доверието. В следващата стъпка им даваме решение на техните проблеми и който реши, че има нужда от нашето решение, нали, ни плаща спрямо нашата услуга. Като естествено продажбата е общо взето това да идентифицираш проблема на клиента и да му предложиш решение, като му покажеш всъщност стойността на твоето решение. Това е начина, който аз използвам, за да правя по 40 000 лева на месец с моята фанел агенция, и това е начина, който моите ученици използват, за да се намерят клиенти на автопилот, като например Кико, който на 17 години използва тази система и за 3 дни затвори двама клиента с 3 срещи, като направи 4000 лева за общо 3 дни. А, Системата е изключително ефективна и няма нищо общо с нищо друго, което най-вероятно сте чували до момента. Ако искате повече такива видеа, в които показвам примери и ви обяснявам как работят тези системи, да ви покажа различни системи, да ви покажа примерни системи и да ви обяснявам още за това как работят продажбените системи, как да продавате, как да намирате клиенти и как да разраствате онлайн бизнеса си, маркетинг агенцията си и така нататък. Абонирайте се за канала, ако желаете да работите лично с мен, може да запазите час за разговор за менторската програма, като има няколко изисквания. Трябва да сте над 18 години, трябва да имате капитал, който да инвестирате, като менторската програма е над 1000 лева, така че ако нямате този капитал, моля не си запазвайте разговор и трябва да сте наясно поне с концепта за фънелите, за да може да не си губим времето на този разговор, тъй като вие ще го водите най-вероятно лично с мен. Затова, ако искате и имате желание да станете част от личното менторство, може да запазите час за разговор, в който разговор ще се опитам да ви помогна да стигнете до 10 000 лева на месец печалба с точно тези системи и аз съм до вас, ще ви държа ръката през цялото време. Ако желаете, се абонирайте напълно безплатно, ще давам изключително много стойност от този канал и благодаря.